всеки един човек се учи докато той е жив. Значи смятам, че мога да надграждам на себе си още много. Но специално тези обучения, конкретно за мен, развиват все повече и повече уменията ми и се чувствам по-конкурентно способен. Иван Чолаков е началник на рудник Фасарел Медет вече 5 години, а работи в компанията вече 13 години. Той ръководи 280 души – ръководни кадри, специалисти, работници. Нарича ги свой екип. Иван е един от 105-мата служители на компанията, които участват в проекта "Мениджърите не се раждат", а се създават по оперативната програма "Развитие на човешките ресурси". Когато анонсираха грантовата схема по оперативна програма "Човешки ресурси", въобще нямаше съмнение от наша страна, че ще кандидатстваме по нея, тъй като смятам, че всяка една компания трябва да се възползва от европейското финансиране и ако може с тези пари да обучи персонала си и да го направи по-конкурентен. Ана ръководи 4 души в отдела за връзки с обществеността, но работата й е свързана с дейността на цялата компания. От бюлетина, който отделът й прави, Иван научава какво се случва в цялата компания, какви са резултатите, които всички от мениджърите до работника са успели да постигнат заедно. Искахме да бъдат не само хора, които ръководят дирекции, нали, стотици хора, но и хора, които имат по-скоро ръководители на смени, които имат и 8-10 човека като екип. Тъй като смятаме, че оттам трябва да се създава мениджърите и ръководните умения. От най-ниските нива, които да бъдат мотивирани да върват нагоре, нали, да развиват мениджърски компетенции, за да могат да ги прилагат и по-нагоре, когато се изкачват през годините. Хората са разделени в 4 групи. Темите за обучението им са 10. Теория и практика, стратегическо планиране, разрешаване на проблеми, оценка на ефективността, определяне на цели, развитие на умения, мотивиране за резултати, опазване на околната среда, безопасност на труда, решаване на различни казуси от всекидневната работа в компанията. Много е важно умението за стратегическо планиране, умението да приложиш алгоритъма за най-бързо, за най-ефективно разрешаване на даден проблем или казус. Заедно поставяме цели и тези цели, когато са лесно разбираеми и всички специалисти и работници знаят за какви са целите, какви резултати трябва да се постигнат, много по-лесно се работи. Умението да поемеш отговорност, да вземеш решение, да отстояваш позиции, да аргументираш своите тези, това са неща, които са полезни на всички нас. Че винаги съм смятал, че човек, колкото е по-свободен да взима решения, толкова по-добре за цялата екипна работа и за по-добрите резултати на цялата фирма. В цикъла от теми се включват служители на компанията от всички възрасти, от 30 до 60 години, и работят заедно. В края на обучението Ана го определя като маратон на самишленици. Минавайки през един маратон общ от теми, които гарантират усвояването на основни мениджърски знания и умения, всъщност ние започваме да говорим на един общ език. За мен най-важното беше, че видях промяна в мисленето на хората и усетих промяна в ежедневните им задължения в работата им. Аз видях как те се променят, видях те по какъв начин започнаха да общуват с хората, видях по какъв начин започнаха да вземат решение, видях как започнаха да се справят с конфликтите на работните си места. Така че според мен това за мен беше по-ценното. В сайта на компанията, в който работят над 1300 души, е записано: осъзнаваме, че при динамичното развитие на глобалната икономика ще успеят само най-добрите и затова възприемаме като свое конкурентно предимство ефективното управление на най-ценния капитал – хората. Обученията бяха предизвикателство, мисля, за всички, които участвахме в тях. От една страна, те бяха полезни за всички нас като личности, като професионалисти, направиха ни по-уверени, при всички случаи по-конкурентни, което е много важно от днес. От друга страна, бяха полезни за нас като един общ екип, който, радвам се, че имам честа да бъда част от него, е екип съставен не само от професионалисти, но и от самишленици.